Значи, виждате ли ги тия къпки? Все едно камъка има разни израстъци по него, като извънземене. Като разни пъпчици има по него. Целият камък. Ето, виждате ли ги? Ето ги. Целият камък има разни такива едни пъпчици. Това са травентите. Ето ги. Ето тези растат от дъждовете и камъните растат и се местели. Да, много са интересни. На светло сигурно ще се виждат още по-добре, а? Да.